Един и същи въпрос ми задавате, което е странно. Вчера отговорих на същия въпрос. Познавам я... Не я познах като приятелка. В смисъл, запознах с нея, нали, в ЦЦС, но за съжаление не ми е приятелка. Да ми беше. Но от ЦЦС се запознах. От едно видео. Но което всъщност част е изтиляна. Да. Сестра е. В смисъл, не знам защо, но напоследък, като коментирам снимки или нещо, след някои хора им досаждам с това. Не знам защо. Кога харесването е досада, и аз това не разбирам, но явно е нещо ново. Но не сме на здрасти и чао. Не знам, бих казал здрасти, но... Тя по-близка с Никол, може би. Горката, непрекъснато говорим за нея. Добре, сега свана какво става дума и да, чао.